Здравето започва от червата, е казал Хипократ. Балансираната здрава чревна флора е основата за редица важни процеси в червата. Осигурява ефективното усвояване на хранителните вещества и има значително участие в разграждането и преработването на храната. Изгражда функционираща бариера, която защитава червата от проникването на вредни вещества и бактерии. Основополагаща е за силна имунна защита и стимулира функцията на имунната система. 80% от имунитета се създава в червата. Те са нашата най-голяма и най-важна контактна повърхност към външния свят. Необходима е за изхвърлянето на отпадните продукти от черния дроб и по този начин значително допринася за детоксикацията на тялото. По какъв начин да укрепим чревната си флора? Знаем, че определени бактерии са полезни за нас. В идеалният случай нашите черва трябва да са заселени с добри бактерии. Фибрите, например пребиотиците, са храна за тези бактерии. Важно е да осигурим и детоксикация на червата. Pro 12 е ново поколение продукт с бактерии, който подпомага положително червата с тройният комплекс Triple Biotic. Съдържа пребиотици. Това са фибрите и са храна за пробиотични бактерии. 1 милиард бактерии във всяка капсула от 12 различни бактериални щама. Патентовано двойно капсулиране, така че пребиотиците, бактериите и постбиотиците да преминат през стомашната киселина и да достигнат невредими до червата. И патентованата постбиотична съставка ProLact помага за изхвърлянето на вредните и непотребни вещества от организма.